Погледни Този път бързо. се вижда. Бързо, защото бързо изчезват. Голямата звезда, където я гледай в момента. Там ли се? Виждаш ли го? Виждаш ли го как мърда? Около малко по-настрани гледай, бе, не го виждаш как мърда. Изчезна. Ивчо, второ се появи, изчезва. Появява се и изчезва. Не мога да се появи второ пак. То даже не е второто, то е сигурно 8-9. Гледай, Наталка ги видя, тя се възболи по телефона. Оле, оле, да, видя го, оле, да. Всеки момент ще се покажа. Ето го, ето го. Да изкачат. А, две? Гледай, в момента изкочи пак, айде гледай. Две са наведнъж в момента? Да, две наведнъж, да. Камерата не ги вижда още. Оп, оп, появиха се на камерата. Защо не ги вижда? Изчезнаха. А, там са. Там са, ама не се виждат.